Аз не съм пробвала другите серии на колагена, само колагена Натуралис, но там си имам един продукт любим. Серума колагеновия, който слагам на лицето си, шията, деколтето и е невероятно добър продукт. Много го харесвам, харесва ми като основа под грим, което за мен е много важно. Чакай да ти покажа за кой говоря сега. Ще го взема. Ето го. Този, той виж, даже почти ми е свършил вече. Много ми е хубав. Не ми се иска да ти казвам защо ми харесва с нещата, които четем по всяка една козметика, как кожата ми се чувства освежена, подмладена, но удовлетворена ми се чувства кожата. Прекрасно се чувства. Здравейте! Казвам се Олга Жбанова и съм представител на българската козметика с марка Колагена. Успяхме да разберем, че емблематичната водеща на предаването на Кафе Гала използва наши продукти и не крие, че е доволна от тях. Свързахме се с нея за интервю, тя любезно прие поканата ни и ни покани на гости в уютния си дом, за което сме искрено благодарни. Здравей, Гала! Добре дошли! За нас от Колагена е чест, че изискана дама като теб е избрала да използва продукти с нашата марка. Разкажи ни повече. Има три неща, на които аз много държа. Едното свързани с външния вид, с здравето ми, едното е храната, другото е козметиката, третото са хранителните добавки. Съвсем случайно дойде колагена при мен, защото ми подариха пълната серия Колагена Натуралис и колкото и да обичам козметика, много внимавам с тази, която ползвам. Ползвала съм всевъзможни неща, обичам да експериментирам, но първо се опитах да проуча всичко за колагена. Много интересни неща научих. И ме зарадва, че и българска козметика, разбира се. Впоследствие вече сложих и на лицето си и бях съвсем доволна. Чудесно. Предполагам, че си запозната с начина, по който извличаме колаген хидролизат. Да, намерих за тази прословута мембранна технология, но предполагам, че ти повече можеш да ми кажеш за нея. За нашите клиенти ще кажа, че това се случва посредством микрофилтрация и последваща ултрафилтрация с полимерни мембрани. За тези, които не са запознати с тези процеси на филтриране и пречистване на биологично активни продукти, ще поясня. Това са филтри, които пречистват на база молекулно ниво, подобно на бъбреците и черния дроб в човешкия организъм, с тази разлика, че са полимерни, чрез многократни промивки в дълбоко обезсолена вода и под определено налягане. Знаеш ли на мен кой ми хареса най-много, тъй като и предаване съм правила за колагена, знам колко важен е за организма ни, знам, че го има навсякъде, във всяка една съединителна тъкан, в кожата най-много. И за съжаление знам, че след 25-та година започваме все повече да го губим, но съм се интересувала от козметика с колаген и знам едно нещо. При много малко от тази козметика би могло да има резултат, защото молекулата на колагена, ти го знаеш по-добре от мен, е голяма, тежка, няма как да влезе през мембраната на клетката. И най-много ме зарадва това, че в колагена е толкова фрагментирана и направена на такива частици, че да може да премине тази бариера и да влезе в дермата, където и е мястото и да си свърши добре работата, за да изглеждаме прекрасно. Така че от това бях най-много впечатлена. Как попадна на цялата информация за нас? Първо, продуктите пристигнаха при мен. Благодарение на Майки Халаджан, беше ми гост в предаването в На кафе. След предаването ми каза, че започва бизнес с български фирми, с много добри такива, свързани с козметика, с добавки и ми подари Колагена Натуралис. Попитах го 2-3 неща и получих 2-3 отговора. Не знам, не разбирам. И съответно трябваше сама да се чудя откъде да намеря някаква информация. Той ми каза за Fresh Me BG, че ако беше в моето предаване, нямаше как да го кажа, но тук спокойно пък може. Да, той ми каза, че всъщност, че в Fresh Me BG има информация за козметиката. Научих доста неща от там, други си търсих сама в интернет и общо взето така разбрах всичко, което ме интересуваше. Какво би ни посъветвала, с какво да се доближим повече до хората, да им бъдем по-полезни? Не знам дали съм най-подходящия човек за такъв съвет.
това, което ти казах в началото, че 3 са нещата, на които много държа, свързани с външния вид и здравето: храна, козметика и хранителни добавки. Ако направите колаген хранителна добавка, това ще е прекрасно, защото ще атакуваме и отвътре, и отвън кожата и би ми харесало. Радвам се, че го каза Гала, защото от няколко месеца работим по този продукт и се надяваме в обозримо бъдеще да можем да го предложим на пазара. И на мен. Обещавам, че ти си първата, която ще го получи като готов продукт. И накрая бих искала да те помоля да пожелаеш нещо на нашите клиентки. Българката обикновено се грижи за всички други, последно за себе си, така че пожелавам малко повече грижи за нея самата и защо не са на хубава козметика. За нас ще бъде удоволствие и чест след време пак да вземем интервю от теб, за да ни кажеш още впечатления.